Здравейте, приятели! Вие сте с канала Моята умна ферма. Днес сме 12 февруари. Навънка има много сняг, топи се. За сметка на това пък времето е топло. Тук в оранжерията си е напълно порядъчно. А това, което виждате пред вас, е новата игра. Първата утре приключва, днеска заснемам и втората. Не съм сигурен дали, защото са цветя, първата игра не ви хареса. Или условията бяха малко по-трудни за изпълнение от вас, не знам. Но този път ще снижим изискванията. Така, това е комплект семена с подправки и зеленчуци. Виждате, от тази страна има домат. Това са един ред цял подправки, салатка, моркови, ряпа, черна ряпа, естествено за зимата. Много хора си правят лекарство от нея, не само за салата я ползват. Краставички, два вида, гергана, корнишон, това са тиквички, прас, лук, два вида зеле, тюсе, детмарско, диня, пъпеш, два вида пиперче, това е капия, куртовска капия, това е такова декоративно за салатки, може да си го сложите, да си го ползвате, шушлета, това са сладки рибки, не съм сложил лютиви, защото много хора напоследък се оплакват от корейми, ги болят и заради това сладки, пътладжанче, универсално, става и за печене, става и за готвене. Така, какво имаме като подправки? Магданоз, копър, чубрица и два вида босилек. Това е розов блян, розов домат, червен, идеал, това е рио фуего и тук имаме репички за салатката. Общо взето, това е един комплект от семена, не е пълен комплекта, но като цяло това е необходимо за едно домакинство за цялата година. Който желая, от тук нататък може да си добави лютиви чушки и чорбаджийски чушки, може да си добави примерно няколко вида още пътладжан, бял пътладжан или от този шарения, който е, още няколко вида доматите може да си добавите, морковите са тушон, те са универсални, стават и за зимата да си ги съхраним, стават и за туршии, стават и за сокове. За сокове са много удачни, пускат много сок и са много сладки, вкусни. Краставица гергана, знаете, тя е била дългоплодна краставица, а корнишоните може да си направим и бурканчета. Тиквичките има достатъчно семена, примерно 2 или 3 пъти в годината да си засадиме, за да имаме постоянно млади растения. Праслук всъщност е много удачен, той е Старозагорски 72, хубав сорт, отглеждате си, съхранявате си, зимата ще си имате прас. Зелци тук и усе ще си направим трошика и детмарско, за да имаме постоянно прясно зеле да ядем. Диня, пъпеш, дината е Crimson Sweet, хубав сорт, и Hybrid 15 е пъпеша, също е хубав сорт. За динията и за пъпеша не мисля, че е нужно да се добавя нещо, може би, ако искате от тези черните малките динки, които са, те са много хубави също, или пък, примерно, медена руса да си добавите като друг сорт пъпеш. Но тези двата, Crimson и Hybrid 15, са едни от хубавите сортове, които може да си ползвате. Сложил съм черна ряпа, защото, наистина, както казах преди малко, има много хора, които я ползват за лекарство. Зимата от нея не знам точно какво лекарство правят, но я самото лекарство е за настинки, за кашлица, не знам точно с какво и как се прави, но който има желание, може да намери информация. Също така е много подходяща, вкусна, ароматна. Черната ряпа е класик жанра, както се казва. Тук може да си добавите още, ако искате, бяла ряпа, червена, има такава голяма, и дайкон. Но това вече е по ваш избор. Черната ряпа трябва да имаме задължително. Салатката е тип зелка и е удачна за пролета, за есента. Репичките са червена едра, също класика. Никакъв проблем за отглеждането им. Препоръчвам на всички да си взимат червена едра репичка. Така, защо съм сложил два вида босилек? Защото единия, който е класическия зеления,
Той е подходящ за много сосове, пасти, за много различни видове рецепти, но червеният чен много е подходящ за салатите, нашите салати от дома през лято. Има специфичен аромат, който много си подхожда с домата. Така, тук може да си добавите още и има лимонен босилек, който е много подходящ лятото за разни сокове, сладка, десерти, много хубаво ухае на лимон. Чубрицата е класическа подправка, която ползваме навсякъде, знаете. Българската кухня не може без чубрица, както и една хубава салата не може без копър и магданоз. Магданоз е италиански гигант, поред мен е много хубав сорт. Копър е джукат, сорт джукат. Не съм го тествал, но така добре изглежда. Не мога да кажа нищо за него. Тази година ще го пробваме и него. А това е като цяло запознаването с всички видове семена, които ви предлагам за нашата поредна игра. А сега да кажем и условията. Оказва се, че много хора не знаят как да постват самите публикации и заради това този път ще пропуснаме това и е достатъчно да сте абонирани за канала Моята умна ферма. Срока на играта е една седмица, започва от 13 февруари и свършва на 20 февруари. Отдолу под видеото да оставите коментар, най-добре е да напишете участвам и най-важното е. Играта е за всички от България, за да може да стане по-лесно изпращането на самия комплект с семената и всички оставили коментар под видеото, ще участват в играта. Като самото тегляне на печелившите ще бъде на 20. Трима от вас ще спечелят по един комплект. Изтеглянето ще е на случайен принцип. Ще видите при първата игра как се прави. Надявам се да ви е интересно и да по-активно да участвате в самата игра. Защото ето по този начин ви спестявам едно разкарване по магазините, което за някои хора е наистина много приятно, но когато отидете, не се разминавате само с толкова семена, а купувате много повече, харчите много повече пари, а по този начин ето може да спестите. Участвайте и спечелете и най-важното спестете средства. Това беше всичко от мен за днес, приятели. Останете с канала Моята умна ферма, разгледайте видеята. Ако ви харесват, оставяйте коментари под тях, лайкове също, абонирайте се за канала и участвайте в играта. Това видео е направено специално за канала Моята умна ферма.